Абе, мари на контролите. Мари, той винаги мога да те подведе в контролата. Контролата е едната контрола, топката е прямо. Вие това е. И тия малките въртинери за 7-7. И топката се ударва от тази страничето и се върне този си това. Това е този фири дисус. Какие ни повеки. Удари се го върху това и това фана. Да не го на топ. И този фири дисус. И да бъде към много. Ето ти ми казват, но после си. Това е защото ми не ми се надигра много, но обижава. Марек му какъв бе ти заради там? Аби с нас, Марек. Може би... Ходжи на един за вас. И с гранзия. А ние два на един. Два пъти Деян ще изводи на Байчев, не я вкара. После бълно око. Тя е от въздуха до градата. Я не знам, беше ли ти? Да. Беше на това мама. Да. И това обчета. Гледай, бе! И два редите. Ама пак пробва се. Това е наравен сам. Абе, ритния на страни, бе, тази топка. Тури му коленове, вратарини, щом се заседат толкова. Нема му свират дъска. С десното му сърното напред трябва. Да, коленото му сложи и дека се удара в тебе да ви... Няма тук една ръска! От тука би! Тата! Така, така на той мач беше. Французите зарази. Те па много над мен. И ми тук гледам. Лошо като има много звезди. Ама ти знаеш ли какво па то Пирес коментира с Аком човека? И вика, ама да, звезди, ама колектив няма. Да. Направо ги чак. Разнати. Беше в Англия. Той... Нашите беха преди 94-та беха същите. Имаше звезди и нямаше отбор. Да. Добре, че там Колко години играл Арсенал и викал Ланга повече му уважават отколко Франция. Не викам по-добре, не викам по-добре, това упрекане го знаем. Разбори пак? Да, че ще го имат. Сега добре. Здрасти. На контрол. Да. Да. Сам! Да, Марти! Има, да, сега си им кажа да сложа. Да. Няма проблем. Има и купички, няма проблем. Както преценяш. Без диска. Добре. Има, да. Ще се направи. Марте, ще идвам при тебе, бе. Тук почнаваме на причина. Слънце, да. Но тук почнаваме всекъде. Трябва само да искаме на таблото. Добре. Да се качим на корът. Може да пари да. Откажи как. Значи па постриме 30 дни. Добре. Айде, хубаво да ме. Гадно ме. Не мога се зазорати. Айде да сега да си говорим и да ни слушат на камера. Да, добре. Да. Да говорим и глупости сега. Много. Много. Много глупости, не е това малко.
не псуваме. Не обиждаме. А пък да и наговориме, педа по-добре си имам в библиотеката, да си четем книги, врачи. Че да на мачта. Не ме се обаждаме, защо? Ние сме Чарли Чаплин и немите филми. И па що? Некой да сме напсували, да сме го убедили. А да не, и да не подвикнем. И те така, че си. Само че ръкопляскаме като на театър. Мартето нашите засади си ги свири веднага. Да не е удобно. Не, то съдията нещо насметен да ти кажа, че мислим, че свири за червени. Да, да, свири за червените. Подкупене. С септември завършихме 0 на 0. Глага. Те всичките са били да ти кажат сега за постава просто. И остават 10 минути. И треньора сменява Марти Христов и Лео. Защото много имахме обръщалки. С Локо София 3 на 1. За тех 3 на 3 с тия Арес. Разбираш ли? Да. И на Мартин Христов, баща му, като се ми вика, и ми вика след мача, и аз съм дошъл да биеме, а не да си завършваме равни. Добре, Ваня! Браво! И дигна мач, как ще става? Спре го и сега го премести и ти скъпи Христос. Он ти иска да биеме безпрекъсване. Не. Ама защо? Вика, по едновременно смени, вика и моя, вика и Лео. Вика имаше 10 минути. Ако не е било, сега ще бъде следващия път. Ти кажа, там е мани, там е болна история. Причина, да. Там е болна история, само че информацията, че няма да играе титуляр там. А сега, щом си има свободно време, си го вози по тия къде тренира, 48, не знам. Начало пъч, не. Е, питай ти от Лески, те знаят всичко за тия 48. Те се интересуват повече за 48, отколкото за техния си отбор. Не, не, тук е шанс. Как го издържам? Видиш какви пасове подавам, а? Не видях. Нема никой... Не може да... Тормозех гогата в момента и не обърнах внимание. Това се подпишат с мощен спонсор. Кои тия? 48-ма? Не, да си имат. А не, не питам, дали техния, пак за техни говориш. Техния е мощен. Кой ви е мощния? Да не знам, че го видим още, не го знам. Минерална вода, коя беше? Добре, бе. Бачково. По-добре, Дани, да не я беше пипал. Това ще е така. Ама те ще да пропусне само. Българска фирма, мощна била. Не си ли пак говорим, нали почнахме си говорим? Не запълзи. Срамота, бе, срамота, бе. Срамота, бе. Това е трета година, играете с един и същи състав, бе. Не мога да си подскажете. Не мога да си подскажете. Не ми се кръсти. Не има го Джоров да кажеш, той се бъди сал, толкова се бъди сал. А, излиза, носи се бъди сал. Татьо съм се смеял в София. Викам Бритона готина, обратно наш къв скандал, че стане. Сигурно е ходил на черта преди. Каква коса си ми поснал, че каквато прическа си направил. Абе, играха с 2010-та, играха на Дъргалевци тало от това. Оп! Къде ли играха? Имам пуски от 2009-та. Заради таксите ми редовни. Ами се не вика каза. Минте! Това беше грешен пас. Много грешен. То си беше пас за другите. Сега на пас ти разиграете, си направите кем. Извеждаш, преди всичко беше. Айде, Дански! Айде, Дански! Бой оттам! Браво, бе! Айде, айде, с играта сте, дай, играй! Айде, натисни пъти там, бе! Нещо се си уморил. Дай оттам, Фипо! Бой!
Bravo, bre, Fipovi. Osim crkva. Hose of. I posljedno. Ti sad ovo blisko gledat, maču. Nema. Ne umoriš. Da vidat. Blisko je distanci. Деве, кой ти пречи, бе? Какъв бе, немате живец, бе? Бега, бе! Нема живец, бе! Елементарни топки, не седи нервирате, бе! Толку сте спокойни себе, но не знам што. Ви да те уважават, брат, да сте дошли. Кво ми интересува с кой набор сме дошли? Нека им шестици и да мат през Дренското ханче и да се бъдат. Че и жалим, дошъл то оня. В едно време то ми вика на Марти Кристоф баща му, не знам в кои играхме. Но вика, защо вика сега така става, че пак вика няма да мога да победим. Не вика му ти е знак. Това да сме там мазописки. Дай Роска! Видео един човек покри и край. Бай, брат, тюра в картен игра. Покри го тук засадата, то се беше стеглило и двамата излизах от засада. Две крачки да направиш и край и ловиш по бели гащи. Виж какви засади свирка са. Абе, мани бе. Леко тялото му било от линията. Ма чакай, бре, ти тяло да, те толкова му бил коленото му. Коленото му те толкова те направо и не велири, че сложат и конец, все едно, че правим покари за дълно време. Абе, ако некой с по-голем бритон и бритон му вижда. Бе, е това, обезмислят футбол вече с те прави. Беше, главата трябва. От другата страна, обърня, обърня! Копния, бе, стига по земя, бе! Копния, нека търчи там, като луд. Те, сега ще търчи. Ай! Дълга. Едно, едно, ама няма едно. Ти спокойно. А, мога на три, на три да завърши. Изключи това звука на камерата. Да не се чува какво говорим. Браво, бе! Ботев. Ботев кралица. Голината отбиваме се от Батри Грачо. Голината бомбата. Там е минуто вече. Пусни! Всичко се срезава. Късно. Къса, мочуиш. Къса, лигаш ти. Какво я фърлеш като спрашка? Дай ма хубава, знаеш, това бързина не е засада. Давате кафанете ги, пас да се направите кефи, стана обе. Ти
Повярвайте на моя пациентка, аз сигурно ще бъдам. Няма да изкарам тук добъл. На пейто са. Добре. Щом така и да, е като горе долу по средата да ги сме. Сега долу ще е по-добре да има. Внимай се. Много, вижте бегали, бе. Бегали от ЦСКА. Сега и от истинското ЦСКА почна да се интересуваш. Не бе, не знам, трябва да питам лескарите ти, вие знаете всичко, да. Следете, следете. Живо ви интересува вас. Нямам представа, кога. Кажа, Домов чисти, Гришата и футбол в България приключва и почваме. Всички две групи играят. Той си е такъв по-ги надъхваше футболистите. Не, само се правилите на него и той ме казал, а? Столко футболисти тия къде ги исках, не ги вземахте. Да, да. Но... Има нещо, нещо е станало. Да, ама безмислено, братко. Ти у една година трети треньор назначаваш. И какво очакваш да постигне отбора? И Стойчо Младенов е по-добър треньор от Любо Пенев, ако ме питаш ме. Може да има и този вариант, сега се освободил, сега се съгласил, айде смена. Те сега нищо не играха, 3-3 мачка да ги лех, нищо не играха. Нищо бе, те виж, нямат идеи, нямат бързина, няма нищо. И може за това да се усмени. Никаква подготовка явно не са направили, знам ли. Да, тия са от друг град. Какво видим? Ще ви е. Нали, знаеш, след 2 месеца ще ви има резултати, какви има, дали е добило за добро или за зло. Но ако го нямаше Гриша Ганчев, път се каже, че да са две група си. Това е факт, същаш ли ти сега? Без пара, къде, брат? И именно, така че... Не знам какво да ти кажа. Стоим и гледам, нито... Четвърто иска да се маха, майде, пак сина му да остане това, онова де-факто пак, че има... Той това му е... Той ако иска да се маха, се маха е така. Казва, приключвам аз, давам го на кой си иска там да го взима и това е. А и нещо друго има, много, много политически игри има в държавата. Добре. Това си, а вече нема нищо. Какво стана Арба? Аба, да. Това и тече дръпна кръшната и от къде са дошли, като ме турк там се отива. Филс. О! Мапа, виж това на първия бативо е стадион. Да, да. Пинал е маната, като ти дадат, като визията е... Нема стана. Нема стана. Това е така. А? Ако? Да не изгубя. Това че хова на долу правила. Какво се провече, па на гляда после ноч, па да идвам да го взимам, па да не гляда. Това ще бъде много и предстат. Там как има ли сега? Има. Става за предмет, са да прави сега на сега. Това не съм ходил от 10 дена до нас. Керка, кое е това момче? Кое е момче? Е, там без номера, къде са с топката където? Не знам. Ти имаме от новите попълнения. Хахахаха.
Ако сме били здрави до тога... Има да му дадам си капата там се. Да спиш и време, не се? Не. Явно на добра от турнира. Ема той по принцип е добър. Пас, Вена! Пас! Малко ветър да духне, бе! Това играе на дата и спокойно. Нали?
Разни с метал. Не знам. Метал има 4 деца 2008 и 5 деца 2009. И 2010 потъмват с 2009 и 2009. Ще първичка, не е така да способира нещо. Да се каже, че спортува. Спана директно на стъпи топката. Трябваше да си строя. Е, така свърши трудната работа. Али Реза. Ето му надолу. Ще посъбереме някои неща. Не, не, това си по-скоро не събереме. Къмбе, къмбе. Не, да не оставяме. Тук има едно горнище. Не, на Бобре. Къмбе. Не, нема гледа, има работа и за тебе, по-по криво гора. Има, нема капацито. Чак гледам, трябва да си така да бъдам капацито. Отнесло ги е ветера, знае. Ето не може ли да не мина? Не може ли на треньора ходи?
Много се скупа. Много се скупа. Кривата. Да, много места. Дай на десно. Дай на десно. Дай пазве. Дай да това е. Горе му. Дай да. Е това е. Домото стоило в тебе, да ме сами търсим да стоят. Много задържано. Много задържано. Много се сещаш, че я са по-бавници, докато си мислиш, че ние ако... Ами ние са задържането, два мача бръщаме с колко чорти и с Арес бе. От задържането е това не повече. Все едно си влизаме с това много събакални. Трябва да не се бе да се видим. Нали? Да, още спинка хоча. Първите 10 минути са им критични. Ема да, ама... Стискат ли да се събудат, стават.